това са много мънички дечица. Те могат ли да бъдат учени на морал и на духовни ценности? Защото за това мислим днес. Точно това и правим в детските градини. Нашата задача, първо преди да започна, бих искала да честита празник на всички мои колеги, на всички българи и нека да си припомним делата на нашите будители, да почетем техните дела и да помним имената им. В тази връзка с вашия въпрос, обучението на децата в детската градина, освен, че ги възпитаваме, ги учим и на морал, и на ценности. Разбира се, по наш начин. Как? Дайте примери. Да, нашите програми се застъпват изключително много празниците, традициите и обичаите на българите. И в детската градина всички родители, които идват, знаят и посещават нашите тържества, виждат наистина точно начина, по който се съхраняват традициите чрез тържества. Добре, много интересен период през последните 10-15, може би 20 години. Да. Имаше взрив на развитието на новите технологии. И сега много често може да бъде видяно дете с таблет, повечето имат компютри по къщите си. Как се отразява това на децата? Децата се развиват, те върват напред и никой не може да ги спре. Това е съвременното образование. В детската градина също рано или късно това ще се въведе, но като метод за работа на учителите. Въпросът е дали е опасно и могат ли новите опасно технологии да бъдат използвани с така положителен резултат. Той е интерес, който децата естествено имат към всякакви такива. Да, защото все повече ученето на децата трябва да бъде интересно, а за да бъде интересно трябва да навлезат новите технологии. Но много премислено. Коя е? Къде е опасността? Опасността е в самите продукти, които се правят за деца. Там лично аз виждам начина, по който може да се използва една игра в обучението. Вие се занимавате с най-малките, но имате, сигурен съм, отличен поглед върху цялата образователна система в България. Разбира се. Какъв е вашия коментар за състоянието и към днешна дата? Тази икономическа криза, която дълги години съпътства нашата страна, не може да не се отрази върху образованието. Няма начин. Но тази криза е не само в България, тя е в Европейския съюз и въобще на световно ниво качеството на образование пада. Всичко ли опира до пари? Заради финансовата криза ли се случва това? Или вие виждате ли някаква промяна в последните години от гледна точка на морал, семейни ценности? Да, да. Особено, какво виждате? Значи, в децата от 3 до 7 годишна възраст, основното двигател това е семейството. Той е примерът, по който детето се определя. Те си като казват всичко, като дойдат при вас, нали? Разбира се, но има и обратния ефект. Казват и това, което става в детската градина и вкъщи. Затова ние използваме точно това влияние на децата, които ние като учители може да им дадем, за да може да има да рефлектират върху семейството. Въпросът ми беше дали вие виждате зачестяващи сигнали за морален упадък в българското семейство. Да. То семейството като единица почти я няма. Те не подписват родителите брак. Аз в нашата градина има много семейства, които живеят на семейни начала, без да са подписали брак. Това е всички детски градини, вероятно не е само във вашите. Ами да, ние сме процент от статистиката в София. А пък всъщност традициите от едно семейство, те се предават и като традиция на цялото общество. Значи е вярно общото усещане за, да, за морален упадък. Да, да. Аз искам да звучим патетично. В никакъв случай. Но когато не се дава любов, когато децата, когато се върнат вкъщи, не бъдат обгрижени с внимание от родителите, не се интересуваш какво си правил в детската градина, какво си учил, учителите, какво са занимавали, децата губят връзката с родителите още в семейството. Когато те изгубят и когато падат авторитетите, тогава не може да имаме резултат никъде. Това е световен проблем, падането на авторитетите.
Как стоят нещата на пазара на труда във вашия сектор? Лесно ли намирате детски учителки? В тази година си изнесах статистически данни, че само 1% от младите хора между 20 и 30 години са застъпени в сферата на образованието. Аз съм от щастливите директори, защото имам една учителка, която е под 30 години. Проблемът не е само материален. Защо толкова много милиони хора напуснаха България? Защото всеки млад човек иска достойно заплащане на твоя труд, респективно и учителите, по същия начин. Даже въпреки, че се правят големи усилия от страна на правителствата да бъде завишен авторитета на нашата професия, това не можа да се постигне с увеличението на заплатите тази година, просто защото ръста на покупателната способност на хората не можаха да стигнат. По-скоро отрицателно. Да. Понеже казвате, не е материален само проблема, но все пак учителката, която е под 30 години, за колко пари работи при вас, ако можете да кажете? Ами, не бих могла да кажа, защото това ще бъде изнасяне на данни. А някаква средна заплата? Не нейната конкретно, да. Но... Около 600. Около 600 лева. Да. Да ви върна обратно на това какво куца в образователната система. Къде се къса нишката? Защо пада авторитета на образованието и качеството и интереса? Или това не е вярно? Вярно е. Вярно е, въпреки че младите хора имат желание да дойдат да работят в училищата и детските градини. Статуса на учителя като единица, морална единица е низък. Разбирате? Това е, което нас много ни тревожи. Да, но откъде идва това? Откъде идва това незачитане на авторитета на български учител? Защото когато в детската градина дойдат и материален е, но и самите учители по някакъв начин, може би, със сломено самочувствие. И не искам да кажа, но и медиите също, обществеността помага за това. Медиите помагат, да. С един идиотски случай отпреди. Да не го цитираме, да, но... Да. Точно на този ден не бих искала да критикувам никого, защото не е морално това. Но аз изпомня моите учители в детството, какъв авторитет имаха, независимо, че никога учителите не са били високо платени. Това е в световна тенденция. Обаче със своя личен пример, със своето облекло, със своята култура. Ами днешният учител може ли да отиде да се самообразова с тази заплата, да си купи книги и учебници и всичко това, което излиза на пазара като... И да е в крак с технологиите. Значи, каква е разликата между нас и Западна Европа? Поне в сферата на предучилищното образование, те не заделят от бюджета си пари да си купат интерактивна дъска или мултимедия, а това го прави държавата. Тя финансира и прави технологиите да влезнат в училище. Към финал ми се иска нещо позитивно да кажем. Виждате ли някакъв период от време или някакви първи сигнали, че нещата ще се променят? Аз съм винаги била оптимист. Винаги съм била оптимист и гледам напред и всичките ми години стаж в предучилищното образование. Винаги смятам, че българина дълбоко в себе си е просветител. И трябва да си хванем ръка за ръка учители, общественост. И такива разговори да ги води да не ги само проди, на празници веднъж годишно. Ден, на този ден. А заедно като екип да поведеме напред децата и да ги оставим в България. Благодаря ви за коментара. Мария Закиева, директор на 54-та целодневна детска градина, за моралните ценности и духовния упадък в контекста на днешния празник, Денят на народните будители.